Здравейте на всички, аз съм Jarmax. Това е първият клип от поредицата Call Evolution. Дано да ви хареса. Ето, започваме с една крава. Бати, Терзо, защо не играеш някаква друга игра? Тази много тъпа. Защото няма място. И така, ето, направихме по-голяма и така се сливат. Така пуска, сега еволюирахме скила да ни пуска повече съндъци. Ще купа още на Baby Call. И сега, като ги комбинираме, става още по-голяма. Яко! Мутант. И да, идеята е да правим възможно повече мутанти. Ето ще купа две, да стане малко по-бързо. Еволюираме ги. Когато свържем тези двете, става Hypercall. Не знам дали го чета правилно. И като ги цъкате, ви пускат повече парички. И така, аз сега започнах да игра, не съм играл повече, така може тук да ги преобличате, всяка да изглежда малко по-различно, обаче аз нямам парички. И така. Не знам колко ще бъде дълъг този клип. Да, бонус. Някакви птички идват и почват да се ръпат небето. Искаш да говорим малко после? Не, аз се чувам така. И така. Още една ще купя още едно Baby Call. И така. Сега ще видим какво ще стане от тези двете. И еволюираме ги. И става Мамут. Не ми прилича това много на Мамут. Колкото и да откачи на играта, не ми прилича. 2 минути. Не знам колко ще стане дълъг, не знам за колко място ще имам. Той до 15. Не, аз не знам колко място ще имам да ми се запише клипа, че няма много място. И така, с мен е един приятел, който и той се снима. Когато снимаме заедно, може да ще има неговия YouTube профил в описанието. Чакай да видим колко става. 50, ще имам време. Добре. Да, още не може да купим. Виждате, като купувате една крава, после цената ѝ се вдига. И така, ето, еволюираме и еволюираме. Става много интересно, когато започнеш да имаш много пари, да купуваш много крави и така. Туалет тайм, може па и на нея да снимаме, не знам. Ако искате, ще снимаме и на нея. Надявам се моите клипове да ви харесват. Това е втория клип, който ще кача в акаунта ми. Да, дори някой така да си каже, няма проблеми, пишете, хейтвайте. Искам да ви чувам мнението. По-точно да ви четат мнението. Тук също до мен е ViceBG и с него може да снимаме. Не се знае. Да, ще снимаме на Counter-Strike Global Offensive. Обаче тя е на компютър. Сега това са игри за телефон. Да спрем темата с компютрите. И така. Ако искате, можете ми давате идеи за игри на компютър, на телефон. Никога. Алпако. Странно име. И сега да кажем, на StarCraft ще снимам никога. Да, си играем раза най-много. И така, виждате, събираме бързо паричките. Как се казвате? Пише Evolution. Call Evolution, има и други Evolution игри.
И поне на мен тази игра ми се струва интересничка, дано и на вас да ви се струва. Надявам се да има добри отзиви в коментарите, въпреки че нямам много абонаменти, не знам въобще за какво го говоря сега това. И така, надявам се клиповете ми да ви харесват и... Не се притеснявам, много се Ще опитвам да продължавам да снимам. В възможните моменти, когато ми се снима, ще снимам. И с приятеля ще снимам. На agar.io ще снимам. Следващия клип може да е точно това. И така. Ето виждате, вече може да си купим по-евалирала крава. Ево, комбинираме тези двете също. И така, после ще направим още една такава, ще ги евалираме и така. Може да има и други от тази поредица. И да. Да, също Христо Тързиев ще участва в някой клип. CVice до мене играе на тази игра. Само че той играе с жирафи. И аз с... И Костито. Костата. Който и с него ще снимам. Стонки са. Ай сега без виждане... Още малко до киселинния дъжд. Какво беше това, бе? Пола. Да знаете, Пола ще има никога. Защо бе, бати Енчо? Пола ще има никога. Нямате ли Пола, господине? Добре, сега стига сме говорили за тази игра, да продължаваме към играта. Още малко. Ето виждате, бонечка след колко време ще ни пусне писал. Аз не съм да го еволюирам. Да. Аз ще ви намалим малко повече. Така. Комбинираме тези и става огромна болба. И килимче си има отзаде. Яката. Добре, мисля на 10-та минута да приключваме сега. Мисля да клипа да е към на превършване, но ще видя. Надявам се тази поредица да ви хареса, защото мисля продължавам да снимам на нея. Еволюираме и така. И така хора, това ще бъде към края на клипа. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се и до скоро. Довиждане!